да бъдат и те осветени чрез истината. И не само за тех ся моля, но и за онези, които чрез техното слово ще поверуват в мене, да бъдат всички едно. Както тъй, Отче, си в мене и аз в тебе, да бъдат и те в нас едно. За да повярва светът, че ти си ме проводил и аз славата, която ми даде, дадох я тем, да бъдат едно, както сме ние едно.